Свети Кирил и Методий. Солунските братя са канонизирани за светци заради превода на Библията на старобългарски и заради разпространяването на християнската религия сред славянските народи. През 1980 година папа Йоан Павел II провъзгласява братята за покровители на Европа. Кирил и Методий. Днес е празник, ден тържествен, ден на Кирил и Методий. Пратени си с глас божествен за славянските народи. Те оръдия могъщи сковаха от езика, дето като пламък същи и с духа народен блика. Словото им свето чисто, като лъч пред вековете. С бисерите те зманиста, азбука за тях на цвет. Днес е празник, ден тържествен, ден на Кирил и Методий. Пратени си дар божествен за славянските народи. Асен Калуянов.